Скъпи уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, скъпи организатори, за мен е голяма чест и привилегия ние да откоряваме важните теми в нашето общество, защото живеем в едно трудно време, в което е важно да устояваме нашата идентичност и нашите ценности като православни християни и като вярващи в Господа. Има едно видео, което ние подготвихме с кадри от Божиите места, от светите земи в Израел. Ако може да го пуснем, тъй като ние с Божия помощ успяхме да посетим тези места и ги споделям с вас, защото след такова събитие цялото ти съзнание и мисли са настроени на там. Така че аз бих искал да започна с едно въведение. Това е Божий гроб. Има кадри от Гециманската градина, има кадри от Таворската планина и от всички най-святи за нас християните места. Когато си спомним историята на Витлем, знаем, че там се ражда Спасителя на нашия свят, Месията Господ Исус Христос, който е роден от Присно Дева Мария в едни ясли. И там идват мъдреците от изток, които му даряват злато, ливан и смирна. Злато, защото той е цар, ливан, защото е първосвещеник, и смирна, защото те знаят, че скоро ще пострада за всички нас, за нашите грехове, на кръста. И тогава става така, че те не се връщат при Ирод, за да му известят къде е мястото, където се е родил младенеца, а отиват по друг път за своята страна. Аз бих искал само да прочета от Евангелието, където се казва: тогава Ирод, като видя, че беше подигран от мъдреците, твърде много се разгневи и заповяда да бъдат убити всички момченца в Витлем и околностите му, по-малки от 2 години, според времето, което той беше точно узнал от мъдреците. Така се сбъдна изреченото от пророк Иеремия, който казва: глас се чува в рама, плач и ридани и силни вопли, Рахил оплакваше децата си и не искаше да се утеши, защото вече ги няма. Това е от Евангелието от Матей. Този месец се навършват 20 години от едно трагично събитие за България, когато автобус с ученици се срива в реката Лим и там загиват 12 деца от Свищов. Скъпи приятели, аз вярвам, че и до днес тази трагедия е непрежалима за родителите и те все още скърбят. Но вярвам, че всеки ден ние също трябва да скърбим за нашите деца, защото в момента се случва една много по-голяма трагедия, много по-голяма катастрофа, която не е телесна катастрофа, но е национална катастрофа. Защото виждаме опадъка на нашето общество, опадъка в образованието на нашите деца, във възпитанието на нашите деца, които допреди няколко дни видяхме как се валят по улиците и тротуарите на град Света София от райски газ, пияни, след като са допуснати на 13-14 годишна възраст да влизат в клубовете, подлъгани от собствениците на тези клубове. Къде е държавата в този случай? Къде сме ние? Всички ние, православните християни, всички вярващи, родители, бъдещи родители, сме виновни за тази участ и тази съдба на нашите деца. Така че деянията на цар Ирод, който е абсолютно един тиранин, злодей, невменяем, луд човек, те са еднократни деяния. Въпросът е не ние целенасочено или съзнателно или несъзнателно, години след години ние да потикваме децата към духовна смърт. Аз прочетох началото на тази стратегия за детето и там се казва, че всяко дете в България на всеки етап от детството си да живее и да се развива и да развива своя потенциал в интегрирана, здравословна, сигурна и насърчаваща развитието му среда, която гарантира неговите права и благосъстояние. И се говори как всяко дете да реализира своите възможности. Със сигурност ние имаме нужда от деца здрави, но не само здрави психически и физически, но здрави и духовно. Имаме нужда от деца образовани, но не надменни. Имаме нужда от деца учени, но не деца зли гении. Имаме нужда от деца мъдри и хора мъдри, които обаче не са лукави. Имаме нужда от прекрасни професионалисти, но не от лъжливи професионалисти, които гледат
да са тарикати и да направят някоя друга далавера. И накрая, не дай си Боже, да отидат и в политиката. А ние сме свидетели на това, че се случва в момента. Така че ние имаме нужда от деца живи, духовно живи и не жали духовно мъртви. Така че аз призовавам всички ние да имаме яснота как да говорим и на къде да отправяме взора на нашите деца, защото ако ние познаваме единствения правилен закон, най-висшия морален връх за нравственост, няма друго учение на този свят, което да ни дава най-висшия морал. То е дадено от нашия Господ Исус Христос. Няма други спасителни религии. Има една вяра и една религия, която е вярата в нашия Господ и Спасител. Така че ние ако знаем това, като православни християни, които сме кръстери, и не го казваме на нашите деца, значи ние се срамуваме от думите на Исус Христос. А в какво пише в Свещеното Евангелие? Казва, който се срамува от моите думи, синът човешки ще се срамува от него, когато дойде слава при отца си и своите ангели. Ако ние също така съблазняваме, казва Господ, горко на онзи, чрез който идват съблазни. Ако ние съблазняваме тези деца и ги тласкаме към духовна смърт, какво става? Миния си по-добре да се окачи воденичен камък, казва Господ, на врата ни и да, някой да ни метне в морето. За него е по-добре да му окачат воденичен камък на шията и да го хвърлят в морето, отколкото да съблазни един от тези малките. Бъдете внимателни към себе си. Така че всяка една стратегия за детето, която говори за правата, за свободата на детето, как то само ще решава кое е истина и кое не е, която го тласка към това то да прави своите избори, но не говори за свободата, вечната свобода и това да отиде към вечността и към вечния живот, тази стратегия го тласка към обратното, към греха и към духовната смърт. Защото едно дете, то няма критерии за добро и зло. То не знае кое е вярното. Не може да пуснем едно дете в лабиринта на живота, сред всички изкушения и мини по пътя и да очакваме то да стигне безпрепятствено до края. Разбира се, че ние трябва да му дадем ориентир за нравственост, за морал. Не може да го пуснем в един супермаркет и да разчитаме, че то само ще избере най-добрата храна и онази, която е полезна за неговото здраве. Разбира се, че ще му дадем най-добрата гозба. Ние ще я приготвим за него, за да не би то да заболее или да му стане нещо лошо. Така че ние не можем да разчитаме децата да избират сами своето учение за духовност и за спасение, а ние трябва да ги водим в това. В този ред на мисли аз бих искал да обърнем внимание кой съставя тези стратегии за детето. Това, навярно, са хора експерти, навярно са хора специалисти, психолози, учени, но дали има в този екип хора богослови, духовници, хора вярващи, които да насочват ума и сърцата на децата към най-важното познание. Разбира се, образованието е важно, но ако то не е съпъствано от морал и здрави основи на ценности, каква полза имаме от това? Също така, за мен е много важно да се учат децата на йерархия. Тоест, те да имат страхопочитание, да имат уважение към авторитетите. Защото йерархия, откъде идва думата йерархия? Някой знае ли? Йерархия на гръцки означава свещено началие. Всъщност, първото нещо, което е свещено, е най-отгоре. Кое е най-свещеното нещо? Разбира се, Господ. След това е църквата Христова, след това е домашната църква, семейството. Аз много се радвам, че има толкова многодетни семейства, искам и аз да ги поздравя. И след това, навярно, са учителите, които насочват децата отново към верните ориентири. Така че, ако тези деца нямат уважение, страхопочитание към Господа
и не почитат баща си, майка си и своите учители, какво да очакваме за тези деца като политици, началници или някакви други известни позиции? Ми разбира се, че те ще бъдат арогантни, ще бъдат надменни, няма да имат благоста, крутостта, любовта към ближния, всички плодове на Светия Дух, за които знаем. Няма да имат дълготърпението, себеобузданието. Какво е мотото на нашето общество? Яж душо и се весели, пи и се весели, защото трябва да задоволиш желанията на плътта си. Има ли дълготърпение? Има ли кротост? Има ли себеобуздание във всичко това? Разбира се, че не. Еми тези деца, които ние ги учим как да желаят всичко, има някаква цел или желание и ето то може да я постигне. Не, има ясни граници, има ориентири за нравственост и има неща, които не са позволени. Така че всичко това аз искам да го видим дали съществува изобщо в тази стратегия за детето. И само последно искам да добавя, че ние винаги ще толерираме, ние сме толеранти всъщност към това един човек да намери истината. Защото толерантността в днешно време се изразява в това ти да толерираш греха. Да видиш, че един човек отива към пропаста и да му кажеш спокойно, още малко ти остава. Или да видиш, че има няколко капки отрова, преди малко сипани в неговата чаша и да му кажеш, айде, жаден си, подкрепи се малко. Да виждаш, че има зараза, вирус в нашето общество и да го тласкаш точно там да отиде. На това място, където вилнее някой вирус. Така че ние трябва да осъзнаем какво означава да сме толерантни и да се грижим за нашето отечество и за нашите деца. А именно, да кажем това, онова, което е дела на мрака, онова, което е едно разцърковено общество и да го отправяме към спасителния кораб на Божията църква, на църквата Христова. Тогава това дете ще живее истински здравословен живот с плодовете на Светия Дух, с Божията благодат, която ще му дава сили през всички едни борби на живота и ще има всеоръжие, за да се справя в тези борби. Знаем, щита на вярата, меча на словото, ще има всички онези доспехи, за да може да отвоюва победата си и накрая да заслужи Божието царство. Така че аз наистина благодаря за организацията на това събитие. Много се радвам, че всички сме се събрали тук. Нека говорим истината, нека не служим на двама господари, нека винаги призоваваме Бог да ни води във всяко едно дело, защото, както пише, не може да служим на двама господари. Трябва да знаем, че който не е с Господ Исус Христос, той е против Него и не можем да бъдем винаги нагаждащи се, меки, леко гънещи се според духа на света. Напротив, не пише, не бъдете ни топли, ни студени, не бъдете хладни, защото Господ тогава ще ни пише изплюва от устата си. Така че да винаги да устояваме истината и заедно да изповядваме тази истина и да споделяме с света и най-вече с бъдещето на България в лицето на нашите деца. Бог да помага във всички тези дела и да ни води към истината и това, което е благословено, добро, чисто и достойно за България. Благодаря ви от сърце.